Здравейте хора, аз съм Раян BG Gaming и днес ще снимаме какво има на моя таблет. Както виждате тук са настройките на Google, Messenger и Facebook. Тук са Security Master, галерията и камерата, YouTube, Google Play, това дето снимам видеята си и ги обработвам, и YouTube студиото ми. Тук са моите игри Clash Royale, Clash of Clans, Minecraft и Helio Climb 2, дето снимах на нея. Тук са хрома ми, калкулатора, музиката, часовника, телефона, имейла, плей музиката, радиото, диска, електронната площа, звукозаписвача и изтеглената контактите, картата. И това беше за днеска. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се и дайте палец нагоре. Чао, чао!